Здравейте, аз съм Георги, чакай. И гледахме клипове и намерихме, че Happy Wheels е че просто в интернет може да се играе. И съответно ние искаме да почнем поредица на тази игра. Този тук ни се кикерчи. Минахме 2 нива от тези и съм защо не сме го минали? И сега тук. Q, you're boss. О, да. Не съм много наясно с контролите, но Z, през Z. Добре. Това не беше за... Виктори! Екстра меню. Аз съм на това ниво. Аз ще ги такова, защото... Добре. Така... Сами колко минути? Possible Kiki. Стана уед. My first level. Давай се. Избирай се. Има ли тята Коледа? Трябва да си взема Коледа. Не, това ще... Това се ставаше бъга. Чечката... Този е такъв, значи. Давай, карай. Не. Аз мога ли? Аз ще мога. С Spaceman и с крача. Не. Това не. Това не е нормално. Добре, сега самито поема. Че си на моето място. Той ще мине 2 нива май. 1-2. Сега ще кажа какви са имената, просто се избери някакво и... Не, това е това. Нещо си. Я дай надолу да разглеждаме нещо друго. Impossible. Дай това и това. Impossible. Не. Това. Цъкни и play now. Play now, ето. Не. Бах ти късметлиите сме. Какво ни отиде? Давай рестарт. Откъде беше рестарта? Не, откъде беше. Така. Ох, ужас. Това пък ще погадна. Рестарт. Стой така, стой! Скачай. Не! Къде са бомбите? Ето! Не бе! Сами! Това ще... Не! Махни се от него! Махни се! Ще убие! Мама, свършиха вече патроните ли? Каквото са там? Трябва да скоча и това там. Да влеза в динамика. Какво би казал? Какво? Да не скочиш, например. Сами, ръката малко долу. Ръката малко долу. Ето. Не сме се сваля долу, не се вижда много. Ето. Още малко я наклони. И така трябва да си. Падна. Добре, човек, но... Виж сега как ти играе. Сега аз поемам. Ти гледай да не се измести, защото... Опа! Самуиле, голям си просто, честно ти казвам. Ама аз си бях виновен. Да. Да, не бях. Кажи ми дали ръката ми се вижда много. Много ти се вижда. Така? Пречи ли на екрана? Не, вече ми пречи. И екстра меню сега пречи ли на екрана? Не. Малко пречи. Добре, сега няма да такова. Тест? Не. Падна пак. Спри ме, Самуиле! Аз не съм виновен. Не, че си виновен. Няма се джаскаш. Не се джаскам. Тихо. Сега ще мълчиш, като си виновен. Не съм виновен. Тихо. Изи. Значи такъв. Нали? Да. Скър. Пречи ли? Как се фаща? Не го знам това. Не знаем как. Не, това не го знаем. Ето! Диня!
И сега. И... Съжалявам за новобарското изпъл. Фанах я. Какво е? Топчи! Сами как ми е ръката? Добре, за нищо не се вижда. О! И какво? Добре, това го знам. Начетава се такова. Искам да се приметна някакво. Тук става по-трудно. Тук става Не. Финиш! Видиш! Виктория! За минута и 6 секунди. Гого? Ексто меню, какво? Звънят ми. Сами ти поемаш. Окей. Да, цъкам ли нещо? И сега ще разгледаме. Просто играй. Ало? Някаква дядка. Гого, аз съм с някаква дядка. Коментирай нещо, айде. Добре, ама ти искаш да ми се заклещи. Заклещи се? Да. Аз само да изпълня някакво. Значи, хора, рестартвам. Гого, много яка игра това. Много яко ниво. Ако има гледания, ще направим... Гого, аз застанах на ръце, аз правих ли ще ми опори. Добре. Аз много сега трябва да ми идеи, защото нас ще опри това. Аз се държа. Вижте, дами и господа, как се държа. По Дебилния начин. Да. Със сигурност. И топки. Гледам, със сигурност е така. Човека ще ми умре. Моля те, човече, не умирай. Ти си моята помощ. Сега ще кажеш сами колко става клипа. Опа. Много виж. 8 минути клип. Ох, не си с дядото. Не мъртва. Не. Хора, моля. Гого, човека ми гръмна. Виж си как тялото ми пада. И... Много както вече аз не мога да бия, защото това човека да ми е. И сега още плод последен. Да видим. Дали ще успеем. Не. Аз се набирам. Маха. И вече се махаме. Не, още. Последния път. Последния оставам. Не искам да патам. Не искам. Опа.
О, къде се ударих? Малко топче се събуди. Къде е пръв? Ама те с малко топче. Ама да се науча. Аз. Аз съм. Аз заклещих. Не, добре, пак да стартувам. Тук я ли да ще играм това на вола. И ще се опитаме да го минем. И както да стават по-малки топките. Само да кажа, че имаме PlayStation 2 май и ако си купим memory card, защото нямаме, нищо не се запомня, нищо не се иде, може да почнем, имаме Need for Speed, Underground 2, имаме много Need for Speed, има само че без дъръм и тя май не е за PSA, като да е. И така имаме много игри, които ако се закупим memory card, на много от тях ще започнем поредица. И така, аз сега разбрах, че Happy Wheels е не онлайн, не в интернет просто, не искам да свалям и изтегляме и първо. И това що да не почнем поредица. И тъй. Самуиля, говори де. Какво? Не само аз трябва да говоря, аз простирам. Простираш прани. Вот, без коментар. Яка. А кто е чиска са някакви? Не се. Чакай да видим колко време е станал клипа. Гого, трябва да загасам клипа 13 минути. 13 минути клип. 13. Това беше от нас. Абонирайте се, коментирайте и ако клипа ви е харесал, може и да харесате. Ще има много клипове на тази игра. Ако ви хареса, разбира се. Това беше всичко от нас и до скоро.